Обновеният Skoda Kamiq Monte Carlo Plus е просторен и предлага нови функционалности и асистиращи системи. Интериорът впечатлява със спортните седалки и панорамния си покрив. Kamiq Monte Carlo Plus осигурява комфорт и надежност с камерата за заден ход, безключов достъп, топ LED матрични светлини и дигитално инструментално табло. Само до 14 юли обновеният Kamiq Monte Carlo Plus е с шампионски отстъпки от 5000 лева. Skoda.